Днес в предаването за първите обитатели на планетата Земя – микроводораслите. Защо наричат тези зелени власинки божествено в материална форма? Ще ви запознаем с един много забележителен човек, който е единственият българин, изкачил свещения тибетски връх Кайлаш. Само на водорасли, храни се само с това. Как се случва обаче тази работа, ще разберем след малко от самия него. Ето и кратката му визитка. Той е първият българин стъпил на един от най-трудните и мистични върхове в света – Кайлаш, в Тибет. Споделя, че усетил мистика, за която трудно се намират думи. Просто такива не съществуват. Интересно е, че Пламен Бараков е единственият българин, който изкачва тибетския връх само на синьо-зелени водорасли. С няколко думи – алпинист, фотограф, йога-инструктор, педагог по образование и учител по призвание. Гражданин на света, но твърдо избрал да живее в България. Пламен Бараков е при нас. Надявам се да не бързаш много, защото си гледаш часовника. Не бързам, спокойно съм. Не бързаш, защото имаш много да ни разказваш. В крайна сметка, наистина, как се случват тези неща? Да изкачиш този свещен връх, аз знам, че е един от най-трудните в света. Също това се прави свещена обиколка за 52 км 3 дни и то е по-трудно и повече жертви има от самия Еверест Чомолунгма. И си бил само на водорасли. Тоест, за да обясним на нашите зрители. Главно на микроводорасли и на сокове и на супи, разбира се, но главно на микроводорасли. Около Кайлаш преди 15 години се навърши точно 15 години. И въпреки всичко това те прави издържлив. Нямал си проблеми, защото... Изключително издръжлив, тъй като на тази височина над 6000 метра е много трудно човек да се адаптира. Тъй като кислорода навсякъде е едно и също процентно съдържание във въздуха, но парциалното налягане е по-малко и трудно влиза в кръвта. И това е проблема, където много хора могат да загинат, ако не се адаптират. Това е най-големият проблем. Казваше, че там всъщност имало хора, които изглеждат действително изключително на ръба на силите си. Да. От западните експедиции това е много тежък маршрута. Не само височината, това е дълго време си на тази природа, вятъра, студа и всичко останало, но се обикаля върха, тъй като това е свещен. Кайлаш значи мястото на покоя на съзнанието. Казваш, че там си усетил неща, които наистина не могат да бъдат описани с думи. Не могат да бъдат описани с думи, хубаво е всеки да го направи. Но то е вътрешно усещане. Всеки сега. Ти си алпинист, между другото имаш една много богата визитка от учител, завършил си педагогика, алпинист, учил си хинди, учител по йога. Какво ли още не? Как успяваш с всички тези неща? С желание и щастие и спокойствие. Тъй като всичко зависи от човека, от неговото съзнание. Щастието е в нас и колкото повече неща човек може да направи да помогне на другите, толкова по-щастлив се чувства. Когато си щастлив, ти си и здрав, защото здравето не е целта на човешкия живот. То е едно задължително условие човек да постигне целта. Там ли се намесват и водорасли? Водораслите там ли се намесват? Да, именно. От микроводораслите започва живота. То е още по-интересно. Преди живота на Земята, наскоро учени откриха, че те са всъщност космическия прах са микросиньо-зелени водорасли, бактерии, микробактерии, което значи цианофити. Попадайки на Земята с съответните метеорити, и ако една планета Земя има условия за живот, те започват да правят живот. Но това вече е научно доказано. Абсолютно научно доказано. Да, и в биологията, и в биоастрономията абсолютно доказано е. Цианофитите или микросиньо-зелените водорасли са в основата на живота. От тях тръгва клона на растенията, клона на животните и клона на гъбите, трите царства. Това било при 4,5 милиарда години. Тогава те постепенно са създали кислорода на планетата Земя, тъй като тогава не е имало кислород. Тя била една отровна жълта планета, така жълта атмосфера. По-нататък през тези милиарди години се създали и златото. Нещо много интересно ти ми каза в предварителния разговор. Ще си говорим още много за самите водорасли, че всъщност твоето голямо влюбване е точно в водораслите. Мен ми стана много странно да си казвам сега. Защото са същества, които не само, че са дали живота, не само, че са в нас и ни дават живот на тялото, но могат да ни насочат да погледнем в дълбочина и да разберем кои сме ние.
не само, че стимулират тези зрели стволови клетки, балансират имунната ни система и хранят тялото ни, но дават възможност да разберем къде е чудото на живота. Чудото на микроводораслите е свързано с чудото на живота. Както Вивалди да живее музиката чрез музиката и живота, така аз наричам Вивалги, на латински алги, значи водорасли, да живеят водораслите, чудото на микроводораслите и на живота. Влюбен съм в тях, защото те за мен са едни икони, невидими икони, на които човек винаги трябва да бъде преклонен, тъй като ние дишаме кислорода на тези водорасли, физическото ни тяло се дължи на тях. Те са в нас, защото са част от този големия микробиом. Да. Те стимулират зрели стволови клетки. Те просто... Те правят всичко едва ли не. Сега, само да напомним и на нашите зрители, могат да задават въпроси по темата. След малко започваме пък да си говорим и за лечебните свойства на тези чудотворни водорасли, какво всъщност и как могат да въздействат върху организма ни. Сега пък ще видите още малко любопитна информация за тях, защото те наистина се оказаха едни много по-умни същества, живеещи тук от много далече в времето. Ето информация за водораслите и продължаваме да си говорим с Пламен Бараков. Наричат ги живи същества или божественото в материална форма. Микроводораслите са първите жители на нашата планета, установили се тук преди 4,5 милиарда години. Смята се, че са един от най-богатите източници на витамин B12 и носят в себе си 4 пъти повече ДНК от човешкото. Тези малки власинки са изключително богати на протеин и организмът ни го усвоява почти напълно. Водораслите представляват 80% от естествената храна на планетата и подсигуряват 90% от производството на кислород на Земята. В началото на 80-те години биологичната информация, която синьо-зелените водорасли усвояват ежедневно, е информация, от която човечеството се нуждае, за да оцелее. Смята се, че на вибрационни нива във водораслите са съхранени уникални генетични записи и послания за хармония и мир, тъй като те са се развивали необезпокоявани в продължение на хилядолетия в една първична среда. Тази информация може да ни се предава на клетъчно ниво и да спомага за хармонията в семейството на нашите клетки. Наистина е безкрайно това, което тук ние нахвърляме много малки интересни факти, естествено, за водораслите, но аз това си мисля, те в крайна сметка не са ли се видоизменили във времето? 4,5 милиарда години са прекалено дълго време, за да си въобразяваме, че едно нещо може да е в същата форма, в която е било още... Дърветата, човешкото тяло се изменят, водораслите са си същите, цианофитите. Те даже не умират в този смисъл. Те се дълът, размножават се чрез деление. Тоест едната клетка става на 2, двете на 4. Те са до безкрайност. Второто, което те издържат на много ниски температури. Колко ниски? До 180 градуса. Всеки живот издържат на сярна киселина. Не може да им се разбие вътре и на голяма радиация. Не може да им се разбие ДНК кода. Те са екстремофили, т.е. те издържат на невероятни неща. Влизайки в нашето тяло, правят чудеса. Т.е. те са същите. Даже в Австралия, в един от заливите, стрематофитите, това са колонии микроводорасли, както са били преди 4,5 милиарда години, са абсолютно същи, те са се запазили. Докато всички други, те не са се видоизменили като структури, не са еволюирали. Те са си микроводорасли, цианофити, малки бактерии, малки същества, но те са примерно това науката, която до момента изследва около 60 хиляди микро- и макроводорасли, ама те има още много да се изследват като видове. Интересно ми е, разбрано ли, какво ги е провокирало да се променят? Какво ги е провокирало все пак да се разделят на... Това е чудото на живота, ДНК кода, който е в тях. Не ли говорим, че всъщност те имат 4 пъти повече ДНК, отколкото ДНК, в какво означава това? Това означава, че един организъм, една храна, защото те са също и храна, микроводораслите, най-хубавата храна за човека, избрана и като космическа храна от нас. Една храна, която съдържа, е богата на ДНК, тя подмладява и регенерира тъканите. Това е първото, което е практически за нашето тяло, за нашето здраве. Но богати и на ДНК, ето ги, тук ги виждате. Това са кламатските водорасли в езерото Кламат. После ще видим и самото езеро, да? Да, това е едно от чудесата на природата. Самия код ДНК, който е в тях, той е почти съвършен и влизайки в нас, те настройват и нашия ДНК с един вълшебен ключ на една приказка. Това означава ли обаче, че те носят 4 пъти повече информация в себе си, отколкото ние? Това означава, че те имат просто по-голямо количество ДНК и в тяхното ДНК информацията е на ниво съвършенство просто.
Организма освоява ли ги? Освоява ли ги напълно? Организма ги освоява почти 100% и не губи енергия, докато за всяка друга храна, примерно месото, се освоява до 20% и се губи много енергия. Да, за да при зеленчуците под 50%. Зависи. При тях е почти 100%. А как помагат на стволовите клетки? Това е едно от последните научни открития. Разбира се, преди 10 години в науката нещата не стават толкова бързо, че микроводораслите са най-големите стимулатори на зрели стволови клетки. Зрелите стволови клетки са естествените клетки в нашето тяло, които биха могли да регенерират мъртви тъкани. Той има патента за всичко това. И има ембрионални, има и зрели стволови клетки. Ембрионалните, които са в ембриона, зрелите, които са в нашия организъм. Те стимулират от депата в нашето тяло. Първо се откри, че основният източник е костния мозък. По-нататък индийски и други учени разбраха, че източници на стволови клетки е и окото ни, и мозъка, и червата, където е вторият ни мозък. Някой смята това, че е първия мозък. Така че откри се, че те могат, освен всичко друго, съвсем наскоро да стимулират зрели стволови клетки, което значи, че при дегенеративни заболявания, като Алцхаймер, Паркинсън, диабет, множествена склероза, може да се регенерират тъкани. След инсулт до голяма степен да се възстанови сърцето, след инфаркт мозъка. Това са доказани неща. Но тук не говорим за лечение, т.е. това е превентивно. Не, превентивно или подкрепящо лечение. Значи в науката патента е, че те могат, и това е ясно в науката, стволовите клетки като цяло могат да регенерират мъртви тъкани. Има вече 2 Нобелови награди за това. От гледна точка на продуктите, които ние създаваме, за да могат хората да се чувстват добре, те са само като една здравословна храна, не е лекарство. Сега какво виждаме? Това е Маунт Шаста вулкана, който дава изключително храни, изключително с тези вулканични микроелементи, езерото Кламът, за да може микроводораслото от езерото Кламът да ни дава сила. Това е Маунт Шаста, това е един много силен, мощен вулкан, който от индианците е смятан за свещен. Шаста е индианско име. Тук виждате посещението с дъщеря ми Яна Баракова преди 12 години в зимата на Маунт Шаста. Един от големите вулкани, който е свързан с микроводораслите от езерото Кламът. По какъв начин точно? Тъй като има микроводорасли, които са диви, като тези в езерото Кламът, има и такива, които се култивират като спирулина, като хорела, като хаметококос пловиалис, от който се прави продукт с астазантин. Без вече търговски наименования. Да. Астазантин, това е названието на пигмент, който е в хаметококос пловиалис, от който се правят вече продукти за здраве. Какво значение е пигмента? Защото пигмент е основно значение при микроводораслите. Те са най-богати на пигменти. Примерно, зеления пигмент хлорофил е този, който е в основата на фотосинтезата и на кислорода, обаче той в нашето тяло извършва функцията на силен антиоксидант, стимулатор на зрели стволови клетки, нарича се зелената кръв на природата, тъй като всяка една молекула на хлорофила преминава в червена кръвно телце, т.е. пречиства кръвта ни. Просто уникално. И имайте предвид, примерно, че той е стотици пъти по-богат от магданоза, примерно на хлорофил, едно зелено водорасло, като хорелата, да речем, която е най-богата, когато е качествена. А то в нашото море няма такива водорасли, които да имат подобни качества. Те са макроводорасли в моретата. Те са вече в клона на растенията. Микроводораслите, те са цианофити. На български се нарича едното другото водорасли, само че те са различни видове в биологията. А пък синия пигмент е този, който синия пигмент. Те са синьо-зелени. Синия пигмент е фикоцианин се нарича. Това е изворите на водораслите в езерото, което основният извор, който идва от кратерното езеро, минава през това, което се вижда на екрана и вече тази чиста вулканична вода с много е чиста, около 10 метра дълбочината изглежда много плитко. Тази чиста вода захранва езерото Кламът и храни водораслите. А синия пигмент има много мощен антивъзпалителен, противовъзпалителен ефект. КОКС-2 ензимите ги прекъсва като прекурсор, т.е. премахва причината на проблема. Докато лекарствата в следствието имат и страничен ефект. Има и други пигменти, които са изключително важни, като астазантина, с който се храни с йонгата и без него тя не може да има тази сила да преодолява теченията. Вече се използва от спортисти с силен козметичен ефект. Това са именно изворите на микроводораслото.
Това всъщност тази река се влива в езерото. Тя се влива в езерото Кламът, което е 330 квадратни километра. Те 18 реки и потоци се вливат, но това е най-големият извор, най-голямата река. Тя се влива след 7-8 км. За 7-8 км става адски голяма. По-голяма от Искъра, обаче изключително чиста. Имат ли, примерно, период определен на цъфтеж или през цялото време? Това, което виждаме, кламатските водорасли и езерото Кламът в щата Орегон, те цъфтат през лятото. Тогава ли се добиват или тогава ли стават за примерно Тогава се добиват храна? С комбайни, тъй като те са вече на повърхността на езерото. През зимата те отиват на дъното. Какво представлява това цъфтене всъщност? Цъфтенето представлява, значи те просто започват да стават като малки тревички, да се размножават и да стават готови за изваждане, съхранение и храна. Иначе ето това в момента са в цъфтеж. И самия комбайн след малко ще ги събере. Те са отгоре, когато има слънце, те отиват отгоре на повърхността на езерото, а когато няма, те потъват. Те са разумни същества. Между тях обменят информация именно по ДНК, по тези израстъци и през магнитните полета, много по-бързо, отколкото от лявата до дясната част на полукълбото на човешкия мозък. В рамките на цялата планета те обменят много по-бързо информация и контролират така баланса, не само кислорода, което значи, че са малко по-интелигентни като цяло от един човешки мозък. Но интелигентността не е най-важната част на човека, разбира се. Да. Ние сме много по-сложни същества, но те са по-интелигентни от нас. Това е доказано. Да. А стават ли, примерно, ако бъдат извадени с две шепи от езерото? Ако бъдат извадени, аз съм го правил това преди 12, преди 8, последния път и с дъщеря ми ходихме през март, през зимата, но през лятото трябва. Така, ако ги вземете с ръка и водата ги... може да се храните с тях. То е изключително вкусни и приятни са, но те са толкова меки като кремса, като сметана, може да си направите маска веднага по тялото. Тези, които са в езерото Кламът. Не са като тези морските. Нямат нищо общо просто. Да. Много интересно. А разликата защото ние започнахме да си говорим за тези водорасли, които са в нашето море, че те са всъщност макроводораслите. Основно са макроводорасли. Но макроводораслите нямат тези свойства, така ли? Нямат тези свойства, те не са цялостна храна. Значи, едно от основните свойства, освен стимулация на зрели стволови клетки, е, че микроводораслите са най-богати на протеини и на белтъчини, което е най-важният елемент за храна. Значи до 70%. И те се усвояват много по-бързо. Много по-бързо. И те са изградени от всички незаменими аминокисли, т.е. те са пълноценни протеини, които се усвояват много бързо и почти цялостно. Докато, примерно, при месото, при сирането, всичко това е някъде в рамките на 20%, грубо го казвам, усвояват се много слабо и не са пълноценни белтъчини. Второто, което имат всичките минерали и витамини в органична форма, имат пигментите, имат ненаситени масни, имат неща, които ги няма в другите храни. Но това, което го има, то е в първичен вид, в органична форма, така както трябва за нашия организъм и затова се възприема 100%. Да. А японците това ли консумират такива микроводорасли? Да, точно така. Да, затова говорим за тяхното прословото дълголетие. Точно така. Точно така. Те е доказано и в Япония, страната с най-голямият потенциал, особено на хорева, че помагат за обновяването на клетките и за дълголетието. Един от японските професори се храни вече 15 години само на спирулина, на микроводорасли. Какво значи само? И то вече на 85. Само нищо, само вода и водорасли. Вода и водорасли. Нищо това, защото това е съвършена храна. Другата не е съвършена. То е много просто до ума. Че след като това е съвършено, що се храни с... много по-малко. Тя е много по-малко, много по-леко, много по-ефтино и много по-здрав. И той вече от 70 години започна, на 85 години, като стане, изглеждаше и по-млад. Той да направи един експеримент. Запалиха се в Канада студенти по 3-4 месеца само на водорасли. Аз съм опитвал до една седмица само на микроводорасли. А тогава с Кайлаш този опит или по принцип? Извън Кайлаш. В Кайлаш взимах и плодове, зеленчуци, не се ли усеща глад? Да, сега ще питам, като се яде по-малко. В началото организма ние имаме такъв цивилизован глад. Да, ще усетите глад. Но след 3-4 дни вече организма свиква. Но трябва да се прави постепенно, както с гладуването. Вие не гладувате, те освен това пречистват организма, микроводораслите. Сигурно и се редуцира тегло, нали? Отслабва се. Не. С цялостна храна и с движение това става. Нямат този ефект, като при някои... По-скоро детоксикирана храна. Но трябва да се съчетае с движение и с сън, и с режим, по-скоро и с спокойствие. детоксикиращ ефект за организма. Значи, те, освен, че пречистват от отровите, те пречистват от тежки метали и радиация.
То е доказано. И при децата в Чернобил имаше изследвания, и в Япония, и в Съединените щати. Това е сигурно за микроводораслите. Когато попаднат в нашето тяло, пречистват го от тежки метали и радиации, което е фантастично. Попадайки в мръсна вода, пречистват и водата. Те имат тази функция. Където отидат, правят нещата чисти, такива, каквито трябва да бъдат. Както има... Измислено ли как да се отглеждат вкъщи, примерно? Значи измислено е в космическите модули, тази, които човечеството един ден, нали, американците работят в тази сфера, и руснаци, и учените, нали, в модулите, които да се живее в космоса. Измислено е, че там кислорода, който ще се диша, ще го правят микроводорасли, ще се хранят с тях. Това модел го има вече. Да. Сега вкъщи също би могло, но в много по-малки условия, но те се култивират в ферми, примерно в Южна Индия, това ще да попитам, не могат ли да бъдат наистина култивирани или пренесени тук по някакъв начин в условия? Значи, те в България, ние сме първата страна преди Япония. Отглеждахме хлорела на рупите с професор Дилов, аз го познавах. Това четох някъде, между другото, за рупите, че също има... Имаше, вече няма, но тук идваха японци, те сега са първи в света. Това е въпрос на държавна политика, би могло да се развие. Необходими са условия, слънце, чиста вода, тук има тези условия. Разбира се, примерно в Южна Индия са много по-хубави условия, защото много по-слънчеви дни, много по-голяма топлина, много по-чиста вода и земя. Но тук има и може да се развият ферми на микроводорасли, както ние сме били първите 60 години. А къде са най-добрите места, да речем? Най-качествената, примерно, спирулина, ентропоспира на латиница, на разговорен език и спирулина платенсис, е в Южна Индия. В една от фермите в Южна Индия. Къде биха могли да бъдат най-добрите места? Където има най-много слънчеви дни, най-чиста вода, Рила, да речем? Чиста почва. Първото, което видяхме, беше при рупите. Би могло да стане и в долината между Банско и Баня. Там има минерални извори, но за съжаление там има вече големи замърсявания, правене на писти, съсипване на тая фантастична планина Пирин. Тя трябва да се пази и по друг начин може да се развива бизнес. И искам да кажа, там беше възможно преди 25 години, аз съм мислил как да стане, преди 15 също. Там е идеално место в тази долина също, но вече е невъзможно. Моля? В тази посока е мислено. Мислили сме с този екип, който беше в Бани, професор Дилов, с това, което работи и създавам продукти и патенти, да се направи в България. Но трябва да има и много силно държавно отношение към всичко това, тъй като трябва да бъде чиста атмосферата, водата, за да станат най-вече да не станат изчезващ вид. В има много микроводорасли вече на пазарите в света, но важното е качеството, не само да са биологично чисти, но да имат много хлорофил, както говорихме, фитоциани, пигменти, да са богати, да са първокачествени, да имат фармакопея и да могат да стимулират зрели стволови клетки. Много ти благодарим. Няма нищо.